Добре дошли в кухнята на доктор Еткер. С този пухкав плетен козунак ще ви покажем как бързо и лесно да приготвите тесто, което ще оставим да втаса по няколко начина. Ще откриете необходимите продукти точно под видеото или на etker.bg. Продуктите трябва да са с тайна температура. Първо разбъркайте добре сухата мая в пресятото брашно. Сухата мая се смесва с сухи съставки, а не се накисва в течност. Добавете всички съставки последователно и разбивайте на най-висока степен 5 минути до получаване на гладко тесто. Тестото с мая трябва да втаса на топло място преди печене. Когато видимо удвои обема си, тестото е втасало. Например, поставете го в близост до отоплението или във фурна загрята на 50 градуса. Поставете покритата купа с тестото във фурната, но с леко открехната врата. Или в микровълнова фурна. Така също ще втаса бързо. Не забравяйте да поставите навлажнена кухненска хартия върху купата, за да не се изсуши тестото. Нагласете микровълновата фурна на 80, максимум 90 вата за 5 минути. След това оставете тестото да отпочине още 5 минути. А може да предпочетете и студеното втасване. Намажете повърхността му с олио, за да не се изсуши. Оставете го да престои една нощ в хладилника. Когато тестото втаса, го размесете отново за кратко. Разрежете го на 4 еднакво големи топки и от всяка оформете руло с дължина 30 см. Как се сплитат плитките? Първото руло поставете най-напред отгоре, след това отдолу и отново отгоре над следващото руло. Повторете всичко при следващото външно руло, докато напълно изплетете козуначената плитка. Притиснете добре върховете. Намажете с разбит жълтък. Така ще получите апетитен цвят на изпечения козунак. Преди да сложите козунака да се пече, го оставете още веднъж да втаса на топло място, например до отопление или в близост до фурната. Щом видимо увеличи обема си, печете 30 минути в предварително загрята фурна на около 180 градуса. Сплетеният козунак е готов. Сервирайте на великденския обяд. С пожелание за приятно печене и хапване!